Какво е любовта за мъжа? Какво е любовта за жената? Питаме се често, сякаш говорим за две различни вселени. И понякога може би наистина е така. Мъжете и жените обичат по различен начин. Или от малки чуваме реплики като мъжете не говорят за чувства. Жените искат само внимание. Той обича по свой си начин. Тя е прекалено емоционална. Но дали тези клишета са наистина така? Или просто обобщения, зад които се крият неразбиране и страх? Здравей, аз съм Ванеса и съм психолог. Ако посетиш сайтът ни Prime Health, ще научиш повече за мен, а и ще имаш възможността да запазиш своята консултация още сега. Има разлика между мъжкия и женския мозък, но не са такива, които филмите ни карат да вярваме. Ето какво казва науката. Жените по-често използват емоционално езикови зони в мозъка. Затова говорят повече за чувства, анализират и споделят. Мъжете пък активират по-силни зони, свързани с действие и решение. Затова често показват любов чрез жестове, а не думи. Това изобщо не означава, че мъжете не чувстват и не значи, че жените винаги са по-добри в комуникацията. Разликата не е толкова в пола, а в социалното програмиране. Как обществото моделира възприятията ни за любовта? Момчетата растат с послания като не реви, бъди силен, любовта е слабост. Момичетата чуват намери си принц, любовта е всичко, търпи, щом обичаш. И така израстваме с различни очаквания, различни страхове и различни начини на показване на любов. Не защото сме от различни планети, а защото сме възпитани да вярваме, че сме. Как изглежда любовта от женската перспектива? Тя често се свързва с емоционална близост, дълбока свързаност, нужда от сигурност, не само физическа, но и емоционална. Думи, които потвърждават чувствата. Жените често търсят връзка, в която да бъдат чути, да имат емоционална наличност и да има постоянство. Но понякога, ако не са научени на здрава любов, вярват в мит, който гласи: ако той е студен, значи е интересен. Аз ще го науча да обича. Щом боли, значи е истинско. А как изглежда любовта през мъжката перспектива? Често чрез действия, грижа и защита. Не винаги с много думи, но с малки жестове. Мъжете често свързват любовта с ролята на доказване. Аз съм мъжът, аз си грижа. Но и тук има капани. Номер 1. Не мога да покажа чувства, ще изглеждам слаб. Номер 2. Тя трябва да знае, че я обичам. Нали съм с нея? Щом не мога да я направя щастлива, значи не съм достатъчен. И така. Много мъже страдат в тишината, защото никой не ги е научил да говорят за любовта, която истински чувстват. Какви биват психологическите различия в поведението? Жените са по-склонни към емоционално анализиране на връзката. Как се чувствам? Какво се промени? Защо не говорим вече? Те често носят отговорността за емоционалния климат на връзката. Мъжете от своя страна са по-ориентирани към конкретиката. Има ли проблем? Кажи какво да направя. Не винаги долавят нюансите, но това не е от липса на любов, а от липса на емоционален език. А какво се случва, когато тези два свята се сблъскат? Тарададам-дадам! Неразбиране. Очаквания, които не се срещат. Тишина, която се усеща по-силно от крясъците. Тя иска да чуе: обичам те, аз съм тук. А той си мисли: но нали съм тук всеки ден? Това не е ли достатъчно? Разпознавате ли се тук? Ще се радвам да ми отговорите в коментари. Ето и какво помага. Емоционална грамотност и за двата пола. Да говорим за чувствата си без срам и без обвинения. Разбиране, че любовта не е една и съща за всеки. Но ако и двамата са готови да учат езика на другия, тогава става магия. Отхвърлянето на мита, че мъжете трябва да бъдат силни и хладни. Истинска сила е да можеш да кажеш: боли ме. Истинската мъжественост е в уязвимостта. Премахване на мита, че жената трябва да спасява и да лекува. Не е твоя работа да оправяш никого. И в крайна сметка, любовта не е мъжка или женска, любовта е човешка. И когато спрем да гледаме през призмата на какво трябва да е, започваме да виждаме какво е. Не се вкопчвай в образи от филмите. Не търси перфектен мъж или перфектна жена. Търси човек, който има сърце, съзнание и готовност да расте заедно с теб. Не е важно как обичаме. Важно е дали се учим да обичаме по-добре. Благодаря ти, че остана до края. До скоро!